ефира. Да. Това е Добро утро, Бургас. Продължаваме в студиото с нашите симпатични гости, с една наистина много интересна инициатива, която започва и в Бургас. Тя се движи в цяла Европа. Казвам движи, защото и името ѝ е такова Move Week или движеща се седмица, или как можем да го преведем, Апостоле? Апостол Любомир. Извинявай, Любомир Вълков е тук от фондация Астика и представям ви и Руи Кинтас от Португалия. Той пък е от фондацията Сдружение Делфи, която е на Апостол Стойчев, затова щях да направя грешката. Руи Кинтас е от доброволческата мрежа на Делфи. Всъщност Астика на Любомир Вълков и Делфи организират тази инициатива на територията на нашата страна. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добро. Всъщност, Любомир ще ни превежда от испански, тъй като Руи говори испански. Португалски език е малко по-различен, точно много екзотичен, така че ти да. Ще ни превеждаш от испански. Но нека най-напред да кажем нещо повече за Move Week. Да. Здравейте, добро утро и от мене. Това е една ежегодна европейска седмица или събитие, което се провежда в цяла Европа, където тази инициатива е една международна организация е стартирала, която е нарекла Move Week. След това има координатори за България за първи път 2013 година. Биактив в Пловдив започват, стартират с регионална такава инициатива. Това е движението за активност и спорт, където след това се започва, всъщност те започват да координират на цялата територия на страната. Ние също се включваме от 2013 година. Всяка година първоначално имаше събития, които започваха октомври месец. Тази година за цяла Европа е определен месец септември. България е избрала седмицата да бъде от 21 до 27 септември. Като преди това предхождащото събитие или така старта на събитието за активност и спорт ще бъде с един флашмоб. Всяка година се подготвя специално видео от специални треньори за примерно за зумба или фитнес инструктори. Така че тази година флашмоба ще се състои на 13 от 18 часа в цяла Европа. За Бургас ние сме предвидели на площад Тройката. Активно така подготвяме този флашмоб, като правим репетиции всеки ден с тези доброволци от Португалия, които са... Колко са те? Те са двама. Тук е Руи, другия представител се казва Наташа. Те са от Португалия и са в Сдружение Делфи. Моите доброволци от Испания, те също активно се включват в репетициите, в организацията, но основните организатори са от Сдружение Делфи, време от Португалия. Време е да го включим, да се обърнем към Руи и да ни разкаже за тази интересна инициатива. И тъй като казахме, че тя върви през цяла Европа, можеш да му превеждаш в това време, за да... Той идва от Португалия, която е най-западната част на Европа. Оттам ли тръгва инициативата Move Week? От Португалия ли идва? Есто инициатива сале де Португал. La Move Week. Move Week, yes. No, the initiative, it doesn't come from Portugal, it comes, I think, from France. But it spread all over Europe. And now, I think, I don't know when it started. Инициативата тръгва, явно част ще трябва да преведа. Всъщност, да, кажи на Руи всъщност да говори на испански, за да може да превеждаш ти. А пък аз ще преведа през това време. Инициативата всъщност тръгва от Франция и след това обхваща цяла Европа. Преди колко години? Каква е историята? Quanto años sale desde Francia? Creo que empezó... 2008? Около 2008 година стартира, така мисли той. Може би това е видял. Какво се случва по време на тази инициатива? ¿Qué se hace en esta iniciativa? En esta iniciativa es una semana dedicada solo al deporte porque tiene como base que las personas europeas están muy sentadas
están, no se mueven, entonces para que por lo menos en una semana... Нека дадем възможност на Любо да преведе. През тази седмица се очаква, нали, повече хора да участват, защото водят много заседнал начин на живот. Това е една пандемия, дори аз, което знам, нали, в допълнение казвам. И тук идеята е наистина да се раздвижат хората. Да се въвлекат в идеята за спорта и за движението. Тук само ако мога да отворя една скоба, тук са цели, три неща са заложени в самата инициатива, да се повиши информираността, наистина да знаят ползите от спорта и от активността хората, да бъдат въвлечени или да бъдат насърчени към повече активности, към повече движения, защото те дават едни много страшни статистики, както казах, пандемия, дори заседналия начин на живот, който води към затлъстяване, е вече по-страшно от пушенето. Така го обявяват. А дали има възможност той да разкаже или да каже някои цифри за това, доколко е обхванат света от този проблем, от обездвижването, от затлъстяването? Имат ли такова... Исследване. ¿Sabes alguna cifra de cuánto gente más o menos está? El año pasado participaron 1 millón de personas. Той казва за участниците, че през изминалата година са участвали около 1 милион. Pero cuánto persona tiene, por ejemplo, dolor de sien, que no se mueve. Така в европейски мащаб. Dicen que el porcentaje de europeos que no se mueve está en los 60%. 60. Казват, че за Европа това е около 60%. Аз прочетах пък статистиката за България, най-тревожната, на първо място, 78%. Да, това са хора, които са обездвижени. Още или... по-тежък да. Проблема, който, за съжаление, като че ли... За Европа повече... като цяло той казва 60%. Да. И тъй като е млад човек, като че, за съжаление, все повече млади хора обхващат този проблем, има ли такава тенденция и приемо в неговата родна страна? Pregunta... Младите хора да са засегнати от затластяване, обездвижване. Gente que no mueven es más de joven, o sabes... Ellos no especifican, dicen que solo de los ciudadanos, no especifican. Pero tú qué piensas? Той казва, нали, в статистиката се казва, че това са, нали, общата статистика, не са генерализират, Нека ни разкаже нещо повече за себе си, Руи, от кога се занимава с доброволчество. Puedes explicar un poco para ti, por ejemplo, как е бил въвлечен в идеята? Estás voluntario. Как е бил въвлечен, Sí, como participan en esta iniciativa. Yo estoy voluntario desde junio en Burgas. Vine por el proyecto de IVS, que es un proyecto de voluntarios europeos, y descubrí esta iniciativa con Apóstol y Lubo. Que la propusieron y nosotros decidimos. Аз съм доброволец от юни месец, когато съм пристигнал в Сдружение Делфи по Европейска доброволческа служба. Въвлякан съм в тази инициатива чрез Любо и Апостол, чрез тяхните организации. На доброволци? Да. А самия той занимава ли се със спорт, тъй като така изглежда много добре, явно дава пример със себе си в това. Занимава ли се с някакъв спорт? Депорте, Сиаго. Que toda la vida hice deporte. Hice карате, волейбол, тенис, атлетизмо, pero ahora estoy solo en фитнес. Много спортове, ви ги чухте, с тези спортове, които изброи. Карате чух, волейбол. Карате, волейбол, тенис. Фитнес също. И това е, което е практикувал преди това. В момента се занимава, ходи на фитнес редовно. И корер. И бяга. Пор ла пляж. И бяга по плажа. И нека разберем как точно наистина инициативата му ВУИК ще въвлече повече хора към спорта, повечето хора, които не обичат така като него да се движат, ами си стоят пред компютрите или по кафетата, както знаем, в България. А какво ще се случи? Каква е програмата на инициативата? ¿Cómo podemos motivar más gente para participar en nuestra iniciativa?
y podemos presentar nuestra programa. Para motivar más gente, creo que hacer muestras, invitar a la gente en la calle, darles clases que sean gratis para motivarlos y después que se vengan a los clubes. Ще поканим хората по време на инициативата и ще се опитаме да ги мотивираме, когато има демонстрации, за да могат да се включат в такива курсове. А какви ще бъдат демонстрациите? Какво ще покажете? Ке демонстрамос, ке подемо презентар. Можем да представим програмата. Нашата програма. El día tenemos deporte de grupos, como волейбол, футбол и баскет. Групов спорт за волейбол, плажен волейбол. Да казваме и дати, часове, да, кога. Да, decir cuándo. El día 21 de septiembre. На 21 септември, това е старта. Волейбол en la playa. С плажен волейбол след обяд от 4 часа на северния плаж. En el día 22 vamos a tener clases de zumba, aerobics. На 22-ри ще има зумба, карате, аеробика, карате ще има también след обяд. Да. Предполагаме, че това ще се случи. Донде се може сте? En la flora. А на флората вече нови експозиционен център. Да, ще има демонстрация на карате. Сутринта ще има зумба. Con инструкторес де Ajax Fitness. От фитнес клуб Ajax ще дойдат да демонстрират. Нашите добри приятели, да, Гергана Апостолова ще дойдат да демонстрират. И тук може би идеята наистина да привлечем повече хора, да ги мотивираме да участват в такива курсове. Директно в парка. Да. Después, de día 23 a 25 es en la escuela Иван Вазов. А на 23 и 25 в училището. Con actividades. След обедните часове ще има активности за спорт в училище Иван Вазов. Знаете, там има обновено игрище в самото училище. Там сме договорили с ръководството да се проведат кейс спорта. Tenemos atletismo el 24, el 23. Ще има бягане на 100 метра и 1 километра на 23-ти. El 24 футбол. На 24-ти ще има футбол. И el 25 баскет. И на 25-ти баскетбол ще има. Уличен баскетбол. El 26, el sábado, tenemos... На 26-ти в събота имаме... Otras demostraciones de yoga y pilates por la mañana. Йога и пилатес ще има демонстрации. Отново на флората. И на флората, да. Да. И el último día tenemos tai chi. И последния ден ще имаме тай чи. Por la tarde, también en flora. И след обяд ще има... ¿Qué tenemos por la tarde? Por la tarde tai chi, kangu jumps. А kangu jumps отново нашите приятели от клуб Ajax, да. Те са единствените представители на този спорт, което е много интересен. Много рядко се представя, аз предполагам заради скъпото оборудване. Да, да, малко е, да. Повече така изисква, да, инвестиция този, да, спорт. Така че още в неделя стартираме в 6 часа, както цяла Европа, с този флашмоб. Едновременно, приканвам, така ли? В, да, цяла едновременно Европа. В цяла Европа в 6 часа. Това е като един символичен старт на цялата кампания. Макар че всяка европейска страна избира своята седмица за активност, така са решили тази година. Старта да е на 13 с този флашмоб, като с България сме избрали официалната седмица 21-27 и момчетата и момичетата от доброволците, които са от Европейска доброволческа служба, подготвиха тези проблеми. Ще се включат активно в организацията. Да, те са основният двигател. Да. Да. Руи, ще се включи ли в, така, в самите демонстрации, в спортовете? Ще използва ли случая така да научи някой нов спорт? Той много спортове познава, но ще се включи ли в... То партисипане на тода са инициатива и бак actuar con toda demostración para aprender un poco, claro, nuevo. Sí, sí. Con ayuda de Natasha, que es licenciada en deporte. Ajá, даже ще помагам на моята как да кажа, колежка, да, и доброволка, да, на Наташа, която ке демонстра. Наташа va a demostrar, creo que hip-hop. Hip-hop? Y no sé qué más. Aeróbica. Y aeróbica también. Y aeróbica.
Тя ще представи хип-хоп и аеробика. Хип-хоп аеробика? Да. А да, какво точно? Ти ще пееш ли, например? Ще рапираш ли? Pero ti, tú, ¿qué haces? ¿Cantas o bailas? No, yo ayudo en los deportes como atletismo, fútbol. Да. Аз ще помагам най-вече в спортовете за бягане. И también puedo participar en las clases de зумба y así. И ще участвам в... А в класа по зумба? В класа по зумба. А това нещо ново ли е за теб? Es nuevo para ti? Sí, sí. Да. Ново предизвикателство. Добре, а ние наистина ще бъде любопитно, ще дойдем да видим какво ще се случи, така инициативата наистина е насочена преди младите хора. Инициативата е много така амбициозна, където се усеща едно такова нарастване, може би наистина, защото повече хора се въвличат. Има дори сайт специален, който е направен. Всеки може да стане агент, не само ни като организация, която така сме координатори само за Бургас. Всеки един може да стане един агент и да привлече около себе си няколко човека да направят някакво спортно събитие или някаква друга такава демонстрация, както нашите, примерно. Идеята е тук да се достигне до 20-та година до 100 милиона души в цяла Европа. Да охване тази инициатива. Като примерно за България исках да кажа, че тенденцията наистина се усеща такова нарастване за активности. Тази година да се достигне до... сигурно няма да я намеря точно цифрата, мисля, че са 10 хиляди. До 10 хиляди. Миналата година как са били? Като начало, защото те за първи път тогава се е провела, нали? Всъщност са достигнали до 1 300 000, където предната година са били 3 милиона. Да. Тази година се очаква да са 100 хиляди да бъдат раздвижени. Такива са цифрите, които са посочени, да, пък ще видим какво ще се случи. А и като разбрахме каква е програмата, остава да попитаме Руи за първи път ли е всъщност в България, как му се вижда нашата страна, Бургас? Аз пор премиера беше в България и como piensas de nuestro país? Как се чувства в Бургас? Como sientas? Sí, es mi primera vez en Bulgaria. Да, съм за първи път в България. Bulgaria... tiene muchos sitios naturales muy bonitos. Има много натурални места или природни. Tiene la costa del Mar Negro muy bonita y las montañas, estuve en Rila. Много е красив цялото крайбрежие на Черно море. Къде успял да посети той? Ходил е в Рила. А, в Рила е бил също? Бил, също много му е харесало. Ке мас се удадес? Кои други места? Estuve en Sofía. Бях в София. И ме густо. Хареса ми. El centro es muy bonito. Център е много красив. Да, център основно. И no estuve más ninguna. Мас се удадес? Но. За колко време всичко това? Колко време е тук? От юни месец, от юни месец е доброволец тук. Надявам се наистина да му хареса и да остане. Пожелавам успех на акцията, която започна, на кампанията, която, както разбираме, ще започне едновременно във всички европейски държави. Има нещо символично, особено в този тежък момент за Европа. Всичко това. Накратко да кажем накрая, Любо, какво предстои за... Предстои, аз сега така, за нас е един такъв много динамичен месец, тъй като участваме в няколко проекта. Знаете, Фундация Астика е младежки информационен консултантски център. По него реализираме редовно такива консултации, обучения. Предстои едно обучение, тъй като е свързано с предстоящите избори за насърчаване на младежите, за гласуване, за тяхната активност. Какво друго предстои? Това от страна на Младежки информационен център. Предстои още едно събитие в неделя, което официално каним медиите да присъстват. Нарича се Гражданско събрание или Забранения референдум, форум Гражданско участие. Това е едно сдружение вече, което обхваща 120 организации в различни области, които работят на територията на цялата страна. От Бургас има 6 организации, доколкото си спомням,
които... Защо се нарича забранения референдум? Защо, да. Това е интересно, защо забранение. Защото това са недопуснатите въпроси, които трябваше да влязат в референдума. Да, се заподозрях. И в 13:00 в офиса на Сдружение Делфи ще се съберем. Те очакват колкото се може повече хора. Идеята е в 9 града онлайн да се проведе... Дискусия? Не, този референдум. Ние да гласуваме за, да се против... Направи. Или алтернативно допитване организирате. Точно така. Какво ще попишете хората? Тук въпросите са, подкрепяте ли част от народните представители да се избират мажоритарно и подкрепяте ли въвеждането на задължителното гласуване на изборите и националните референдуми. Всъщност, двете точки, двете които бяха отхвърлени. Това са, да, които са отхвърлени. И ние идеята е да направим този алтернативен онлайн референдум в конферентна връзка от 9 града. С едно приложение на Google ще се срещнем всичките и ще гласуваме едновременно. И ако той е успешен, тази онлайн платформа ще се пусне всички да имат възможност. Това е много интересно. За първи път се прави. Да. Тук идеята е да симулираме и да стимулираме повече граждани да се включат, за да достигнем бройката 240 човека, което е равностойното на броя на депутатите в Народното събрание. Това е чисто символично. Абсолютно. Въпреки, че наистина много интересно ще бъде, макар че такова допитване едва ли ще бъде взето официално под внимание от някого, но надявам да се да бъде, внимание. Разбира се, да бъде сигнал, да бъде симптом, че хората искат да бъдат чути. Така че вие сте поканени, аз ще ви оставя официално, това е за медици. Да кажем отново кога и къде. 13:00 ще се събере, може би около 13:15, мисля, че ще започне самото гласуване. В неделя. Тази неделя, която да, идва. 13:00 в офиса на Сдружение Делфи, който иска нека да заповяда, колкото повече, толкова повече. Повече информация може да се намери. Само на да кажа адреса, ако някой пък прояви да, желание да. Не, Сдружение Делфи се намира в центъра на улица Граф Игнатиев, номер 7 на първия етаж. Това е непосредствено до ЖП гарата и делфинчетата, аз така ги наричам, да, до Александровска, прочутите, тази да, малка това уличка. Това е най-добър ориентир светещите делфинчета. Да, приключва на Фондация Астика националният конкурс за стихове, който на 15 септември всяка година, той е 6-ти поред. Така че призовавам, той всъщност само онлайн може да се изпращат стиховите, има такава форма. Така че до 15 очакваме все още стихове от ученици и младежи. Те са разделени в две категории. Изключително хубави стихове се пишат. Надяваме се да ги издадем тази година и в една малка книжка. Идеята тук е да пишат за морето и за Странджа планина. Конкурсът се казва «Моето синьо лято». Някой, който участва редовно, той го знае, но за тези, които не знаят, нека да... Да кажем, че да участват. Има още 6 дни. Има още малко време, още 6 дни. Да. А по-нататък вече можем да представим и наградените стихове, именно тази книжка, която да, можем да излезе. Я представим в допълнение, когато излезе. Когато стане факт. С това да завършим, добре. Ако няма нещо още важно. Още нещо само. Да. Накрая ще кажа, че септември ще приключим с една конференция на бъдещето, един форум, който ще бъде на 29 септември в Морско казино Бургас за зала Георги Паев. Там очакваме да се появи представител или някой от Министерството на младежта и спорта, тъй като под тяхния патронаж се провежда. Това е един проект на Сдружение Делфи и Фондация Астика, лаборатория за младежка активност. Там идеята е да набележим новите приоритети за следващия програмен период на Националната програма за младежта. Така че поканили сме младежи, които са включили в този проект по време на обучението от Югоизточна България. Сега мога да кажа предварително, че вече имаме заявки от Казанлък, от Стара Загора. Така че искаме така да обхваним повече мнения, повече възможности да могат да участват младежите и да кажат какво искат те да се променя за
тях и в тяхна полза, разбира се. Крайно време е наистина да заявят себе си, а не само да бягат от България. С това приключва нашия разговор с много новини, които накрая така обобщихме, които предстоят за Астика и на които сме поканени всички. Най-скорошното и много любопитно, което предстои, е този онлайн референдум, който ще се състои в неделя, тази неделя от 13 часа. Заповядайте на адреса на Сдружение Делфи в центъра на града до Делфинчетата и гласувайте онлайн, отговорете на тези въпроси, които всъщност държавата не пожела да ви зададе в референдума, който предстои. Дали да гласуваме задължително и коя беше другата точка и колко депутати да бъдат избрани мажоритарно. Дали депутатите да бъдат избирани мажоритарно. Благодаря на гостите ми в студио тази сутрин. Любомир Вълков беше тук от Фондация Астика и Руи Кинтас от Португалия, който е доброволец във връзка с седмицата Move Week, която предстои в Бургас. Благодаря ви за участието. Благодарим много.